Мамо, гладен съм, дай ми да ядам. Първи трябва да речете добър ден, колко се кое добро дете и не е убаво толкова силно да викаш. Извини, мамо, заборави. Стомакът ми стана на корешето. Кой ги мисли на добър ден, дай ми да ядам. Данчо, сине, не чини вака. Ти, мамо, не си футболер и не знаеш колко съм изморен, а денес надпреварът два пъти ми ставя супка. Си отправ да се обръпна нозете и ръцете. Тогаш първин изми се, па пута си ни да ядеш. Ручекът е веке готов. Ето ти сега, я ще си имам скарано с сапунът и водата и не сакам се очи да ги видам. Ке морам да си измия. Мамо, може и вака да ядам, нищо не ми пречи, ще съм малко нечи с вораците. Сите болести се добиват преко нечистотията, преко заразните микроби и бацили. Я съм толкова гладен, що би изял и слон, а пък тия микроби и бацили би ги лапнал како чоколада. Како е болница? Що има нова? Лоши работи! Ке ви разкажам се, само да първи да ги измям ръцете. За тате не е чудо, що я предпочита чистотата. Той е лекар, а я се прашвам, защо трябва секогаш да бидам чист и вака нищо не ми фали? Денеска в болница примихме много деца. Во едно училище се появи жълтица и това поради нечистотията на отделни ученици. Тие я пренеле болеста и жълтицата се разширила кај многумина. Што велиш, тате? Поради нечистотията се появила жълтица? Да, сине, училището е затворено, а учениците се примени в болница. Айде, сина, яди, като солод яденето. Леле, а я за малко кярев со нечисти раце. Одам да ги измиям рацата. Така треба, сине. И запомни добро дека чистотата е половина здравје. Имате право, мои драги родители. Никогаш повеќе нема да бидам нечист.